Healthy Weekend продължава и то с една от най-вдъхновяващите срещи, които съм имала. Това е един гост, който аз много чаках поради мой личен интерес. Убедена съм, че всеки един от вас, който в момента ще сподели времето с нас, ще се почувства много обогатен със сигурност след разговора, който предстои. Много съм щастлива да кажа здравей на Биляна Салова. Здравей, Славена. Благодаря за поканата и за тази среща. Аз ти благодаря, че наистина отделяш от времето си. За мен е много вълнуващо, наистина. Признавам си, имах подготвени въпроси, които оставих някъде там, защото аз самата имам безброй такива към теб. И много исках разговора да върви просто от това, което ти ще кажеш и от това, което аз ще чуя. И много се надявам да може повече от това да стигне и до хората, които ни гледат. Знам, че обикновено това изисква по... интимна обстановка, може би? Не? А какво? Аз мисля, че когато някой е готов, нещата могат да стигнат до него по различен начин. Може да стигна чрез книга, филм, среща. Някой нещо казва, той го слуша точно в този момент и е на точно това място и е готов да поеме точно това изречение или тази дума. И това буквално да прообърне живота му, така че не се изисква специална подготовка от този вид. Изисква се просто да бъдем внимателни, да бъдем осъзнати и да взимаме това, което идва към нас във всеки един момент. А как започваме да бъдем осъзнати? Когато имаме нужда и сме в някакъв дискомфорт и започваме да търсим начин? За съжаление, започваме така. Да. И... не знам защо сме така устроени, не знам защо така глупаво подхождаме към точно тази част от живота си, че чакаме нещо да ни се случи много сериозно, за да предприемем някакви адекватни, осъзнати крачки към това да научим повече за себе си, да се свържем с себе си. Нали, това са някакви клишета, които сега много се повтарят. Но истината е, че те клишетата за това са клишета, защото се повтарят непрекъснато. А ние пък сме научени, че едно клишето не е нещо, което трябва да отдаваме вниманието си и ги пропускаме. И ето така ние всъщност пропускаме изключително важни неща. Аз съм си правила труда дори да си записвам клишета и да ги разсъждавам върху тях, така както се прави, т.е. буквално да медитирам дори върху тях, да видя това клише какво ще ми даде като информация, като смисъл. Всички клишета са абсолютно вярни. И в крайна сметка, след като аз минах по този труден път, наистина много труден, сега от тази гледна точка, абсолютно съм наясно, че може би в началото съвсем интуитивно, след това със все по-така развита вътрешна интуиция, т.е. аз съм я пуснала вече и съм започнала да я слушам, съм спасила себе си, спасила съм живота си, качеството си на живот. А по този начин съм спасила и най-близките ми хора, защото моите решения винаги рефлектират и на всеки един човек рефлектират върху хората, които са около него. Особено след COVID, когато се случи и COVID на всички вече заедно, аз установих, че моите тренировки, които бях получила неволно, по неволя, т.е. аз не съм го искала, но някакси подсъзнателно съм вървяла към това с цялото си невежество, пренебрежение към това, което съм, към начина, по който издевателствам върху тялото си. И аз наблюдавах какво се случва с хората и си казах, защо всъщност аз не реагирам така, както реагират всички? Защо аз не се страхувам? Защо на мене тези неща, които хората говорят, показват, не ми влияят грам? И след това си отговорих на въпроса, защото ти си го преживяла няколко пъти, само че той е бил личен твой казус, не общ на всички. И хората не ме разбираха, като им говоря за какво става въпрос, за излизане от зоната на комфорт, за усещане на неща, които много не искаш да ти се случват, но те все пак ти се случват, за това как минаваш през тях. И си казах, много, много лошо справяне от страна на общо, нали, на хората, на всички, които бяха засегнати от този казус. И си казах ти, добре, очевидно носиш някакво знание вече в себе си, просто започни да го споделиш. Защото няма нужда да стигаме до трудния момент.
Наистина няма нужда. Много хора говорят за това и те казват, ще му мисля, като му дойде времето. Не е отговорно това, да се говори по този начин, да се разсъждава и да се действа. Умният човек, който би трябвало да бъде всеки един от нас, ние претендираме за това, че сме интелигентни, за това, че сме умни, за това, че знаем много неща. И наистина можем да правим много неща, но към себе си сме тотално невежи. Което е големият парадокс на днешния ден. И за това се опитвам да разказвам, да повтарям някои неща по 1000 пъти, за да ме чуят хората и да разберат какво е то наистина превенция, как да живея така, че като отида всяка година, примерно да си направя няколко медицински чека за каквото там е добре да правим, да съм спокойна, че когато излязат резултатите, те ще покажат точно това, което усещам. Тоест, добре съм. А не да отивам със страх, даже да не отивам, защото ме е страх да не ми намерят нещо и да казвам, че това е профилактика. Ето още едно грешно понятие. Това не е профилактика, това не е превенция, това е ранна диагностика. Тоест, диагностика, ако открие нещо, ранна диагностика. Превенция какво правим между диагностиките в 365 дни. Та, за това не спирам да говоря, защото много ми се иска да вземем да покажем на тия деца, дето идват сега, новото поколение, да им покажем, че този живот може да се живее по-умно и по-интелигентно. И, а не да гледат страховете в очите на възрастните, независимо дали са родители или не, или неувереността, или паникатаките, или всичко, което в момента е абсолютно взело някакъв тотален връх. 350 въпроса след това, което казваш. Искам да започна от това. Ти казваш, че през себе си, през това, което ти си преминала и преодоляла, си осъзнала всъщност, че за това не ти влияе толкова тази масова реакция, която беше. Защо обаче не е така при всеки един човек, понеже има много хора, които преминават, преодоляват нещо, но въпреки това, след като са го преминали, пак са много сензитивни, но не към това да се самосъхраняват и да се грижат за себе си, а по-скоро да се отдадат на това, което масата би повлякла. Не всеки един човек, който преодолява ситуация, излиза от нея като вече нереактивен на това, което... И по-осъзнат. Ами, да, и в крайна сметка различни хора. Аз мисля, че болестите в момента се случват не за да ни мъчат и да ни мурат. Освен това, почти всеки човек има някакъв здравословен проблем. Почти няма здрави хора на тази планета. Те се случват точно за да ни дадат, да ни светнат тези червени лампички, че нещо трябва да променим. Нещо трябва да направим. Сега, честно казано, ако казваш за някой, който наистина е преодолял много сериозен проблем, някой, който се е справил с нелечима според официалната медицина диагноза, някой, който се е доближил толкова близо до смъртта, бил е на границата, тези хора обикновено се пробуждат много бързо, както се случи и с мен. Макар, че не бих казал много бързо, защото аз мога да отбележа няколко много големи крачки, много големи аларми, които чух в последните 16 години. Не стана просто е така, нали, нещо се случва, аз се събуждам и вече съм по-осъзната ми. То все едно ме изпитваше живота и пак, я сега тук да видим, той изпит как ще го издържиш. Какво разбра сега за себе си? Ами, имам още какво да уча. Айде пак, продължавай. След 2 години. И аз сега да видим как си с материала, да те изпитаме още веднъж. И така полека-лека аз разбрах, че наистина, ако ти тръгнеш по този път, връщане назад няма. Може някъде нещо да се заблудиш малко, може малко да се забавиш, но ти вече имаш едно семенце, което вътре си расте. Може да е бавничко, но расте и си дава своите плодове винаги.